Добър вечер. В сряда, 9 октомври, започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Ясмина Страхилова. В началото акцентите от деня. Каква е годината за овощарите? Той 50 стопани са с забавени плащания за тази и миналата година. Защо фермер обжалва новата методика за подпомагане по стратегическия план? Тежка година за сектор плодове и зеленчуци, суша, труден пазар и масиран внос. Стопаните са изправени на нокти и заради закъснението в изплащането на украинската помощ. Припомняме, че се очаква фермерите да получат 325 милиона лева украинска помощ за второто полугодие. Какви са загубите за овощарите? Сливата остана непребрана по градините основно, защото нямаше кой да я купи. Така и с другите овощни видове. Това, което се внася в България, се внася на цени под себестойност и нашите производители не могат да си продадат продукцията. Ще ви дам един пример. Предлаганата цена за сливи е примерно 30-35 стотинки. Самото прибиране на ръка, брането е над 20 стотинки. Голяма част от производителите прецениха, че няма да правят други разходи, защото нямат гаранция, че някой ще я купи тази слива. Много продукция остана непребрана. И череши, и сливи. И всъщност задълженията на производителите към доставчиците си стоят. Това е проблема, че закъснението на помощта, и то основно непланирането закъснение, е проблем. Наред с нарушената пазарна ситуация в резултат от войната на Украина. Та не случайно те помощи са помощ за ликвидност по Украина 1, Украина 2. Две поредни години вече, те са няколко, но специално сектор плодове и зеленчуци тази година наистина беше изключително тежка и много най-вече заради няколко месечните суши. Компрометирана е реколтата от ябълки и в района на Кюстендил. Рекордно високите температури през миналата зима са нарушили процесите на образуване на плодните пъпки, а липсата на валежи със стопанско значение са причината за по-дребните плодове по дръвчетата. Когато ябълките нямат достатъчно вода, няма относителна влажност на въздуха, плодовете остават по-дребни, по-сухи, нямат достатъчно необходимите сокове в тях, откъдето се получава и недобро качество за консумация. И на този фон цената на пазара каква е на ябълката в момента? Местните ябълки, които нямат добър външен вид, цената няма, фермерите няма как да искат прилична цена. В момента цената се движи около лев, лев и 20 до към лев и 50. Виждаме по магазините цена от порядъка на 3-4 лева, но това е вносна ябълка, предимно от Полша, от Македония и от други страни, която изглежда много лъскава, много сочна, но друг е въпросът. Колко пъти пък тези плодове са третирани с пестициди. Така че макар и качеството на нашите ябълки да не изглежда така хубаво, добро качество, все пак аз бих препоръчал на консуматорите да предпочитат българските плодове, тъй като те са все пак отгледани с по-малко третирания, особено тази година, тъй като сухото време пък спести някои фунгицидни третирания, тъй като нямаше достатъчно необходимата зараза. Така че да се обърнем към българското производство. Близо 150 стопани са с забавени плащания за 2023 година и по първи и втори транш по украинската помощ за 2024 година, съобщи в студиото на AgroTV съпредседателят на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация Симеон Караколев. Междувременно Държавен фонд земеделие утвърди 49,3 милиона лева по преходната помощ за говеда и биволи, необвързана с производството, и за овце майки и кози майки
обвързана с производството за кампания 2024. Средствата за говеда и биволи ще бъдат изплатени до края на октомври, а за овце майки и кози майки през месец ноември. След като приключи периода на задържане 16 октомври, да минат административните проверки по възможно най-бързия начин и животновете да получат своите плащания. Като тук мога да кажа, че специално за едрите преживни животни плащането, преходната национална помощ очаква до края на октомври. За дребните преживни, първите дни на ноември. Да. Казахте, че има стопани с проблеми във връзка с плащания. Да, има такива, чието проверки са протекли извънредно дълго време. Съответно, тези стопани не са получили на време своите средства. Някои от тях все още не са ги получили. Колко са тези стопани? Между около 150 човека. Не са малко. Не са малко. Тези стопани трябва да получат първо средствата си за 2023-та, след това да получат цялата украинска помощ за 2024-та, т.е. първи и втори транш. Да, а защо се е получило такова забавяне с тези проверки? Сега фонд Земеделие го обясняват с някаква непредвидена ситуация. Към момента на извършена проверката имало е някакви обстоятелства, които не са позволили преминаването към към финално ниво, към авторизация на плащането. Изисквани са документи, правени са допълнителни проверки. Каквото идея, т.е. стигнало се до една ситуация, в която около 150 човека не са получили своите средства. Защо фермер обжалва новата методика за подпомагане по стратегическия план? Кои са проблемните моменти при контрола и санкциите, свързани с стандарта ДЗЕС и законоустановеното изискване за управление? Чуйте коментар от адвокат Пламен Абровски за предаването Агрополитики. Тази методика си позволява без ясни критерии и без ясни разграничения да определя формата на вината на всеки един земеделски производител. Какво означава това? Това означава, че като дойде проверяващия в фермата на земеделския производител, той сам на база на едно определение, което определение дори не трябва да бъде в методиката, трябва да бъде в закон, ще преценява дали земеделският производител съзнателно е нарушил изискването на ЗИО или на ДЗЕС, или го е направил, както се казва, без да си иска. Разликата в санкцията е огромна. В единия случай, по методика, санкцията може да бъде в размер на от 0,1 до 1%. Ако е без да иска. Ако е без да иска. А в следващия момент, ако проверяващия прецени, че това нещо е направено абсолютно умишлено и нарочно, да наложи санкция от 15%. Не казвам, че държавата не трябва да има система за контрол и за проверка. Тя е задължена държавата да има система за контрол и проверка. Но тази методика, тя трябва да бъде инструмента, чрез който държавата да може, когато дойде на проверка и извърши проверката, извърши замерването, да може да послужи като една формула, по която да бъде изчислена санкцията. Но не може в наредбата да казваш без абсолютно никакви критерии, без абсолютно никаква обосновка, да казваш, идва проверяващия и той сам да преценява. Международните теми. До малко над 2 милиарда и 800 милиона тона ФАО повиши своята прогноза за тази годишното производство на зърнени култури. Увеличението се дължи основно на по-добрите очаквания за реколтите от ориз и пшеница. През настоящата година световното производство на пшеница се очаква да се увеличи с 0,5% спрямо 2023-та, тъй като подобрените перспективи за добив в Австралия компенсират значителното намаление на прогнозата на Европейския съюз, занижена заради прекалено влажните условия. За разлика от това се очаква глобалното производство на грубо зърно да намалее с 0,8%.
За сезон 2024-25 реколтата от ориз се очаква да нарасне с 0,9% и да достигне исторически връх от близо 540 милиона тона. Предвижда се общото потребление на зърнени култури в света да нарасне с 0,4 на 100 до 2,85 милиарда тона, докато глобалните запаси ще се увеличат с 1,2%. Очаква се запасите от ориз да се увеличават три пъти по-бързо. Това води до глобално съотношение запаси към потребление на зърнени култури от 30,6 на 100, което ФАО счита за адекватни перспективи за предлагане през новия сезон. Международната търговия с зърнени култури сега се прогнозира на 488,1 милиона тона, което представлява свиване от 2,7% спрямо нивото от 2023-2024. Въпреки това се вижда, че увеличаването на внос от Африка и Близки изток може да доведе до възстановяване на международната търговия с ориз през 2025-та. Рекордните температури и преобладаващата липса на валежи са оказали въздействие върху продоволствената сигурност, поминъка и производството на енергия в много региони по света, констатира свой доклад Европейската комисия. През юли тази година глобалните температури достигнаха рекордни нива от средно 17,1 градуса. Тези екстремни топлинни явления предизвикаха изпаряване на водата в почвите, оставяйки растителността и биологичното разнообразие в много региони на света по-уязвими и подложени на стрес. Глобалният преглед на сушите за това лято, публикуван от съвместни следователски център към Европейската комисия, показва тежестта на температурните и валежни аномалии. Няколко региона на света са имали много изразени топли температурни аномалии. През юли аномалиите надхвърлят 3 градуса в Северо-Западна и Северна Америка, Източна Канада, Средиземно море, Източна Европа, Югоизточна и Централна Африка, Иран, Западна и Централна Русия, Япония и Антарктида. През периода от август 2023 до юли 2024 година са открити общо 52 отделни метеорологични явления с удължена суша, като най-големите и най-дълготрайни са над Южна Америка, Централна и Източна Азия, Централна Африка и Северна Америка. Сушите, заедно с горещите вълни и топлите периоди, засягат производителността на културите в няколко региона на Европа, Южна Африка, Централна и Южна Америка и Югоизточна Азия. Фермерите в районите, засегнати от продължителни засушавания, са изправени пред намаляване на добивите и проблеми с културите, с потенциално въздействие върху доходите и местните икономики. Тези въздействия са особено изразени в райони без устойчиви напоителни системи или пряк достъп до прясна вода. Рядката комбинация от три основни климатични фактора – Ел Ниньо, положителната фаза на Дипола в Индийски океан и топлата фаза на тропическия Северен Атлантически океан е допринесла заедно с изменението на климата за засилване на условията на суша в Южна Америка, Южна Африка и части от Средиземноморието и Източна Европа. Сектор животновъдство. Какво се променя през следващата стопанска година в агротемата? В новината плюс, в нашия ефир в сайта ни agrotv.bg гледайте новостите за биопроизводителите в стратегическия план. Следва прогнозата за времето. Приятна вечер!